Нали така, това е видео, бе? Да, бе. Да. Тук сними, виж има някакви гадни подписи. Бащиката мъчи плодовете. Реже си. Тия са дълнете. Се е подготвил как ще се заради. Тия нощи. Ето при нощи. Деликатните нощчета. Леко, че това реже много. Ето тук още. Ето тук един друг. Ето това. Розовски чипани. Ето. И мене. Да видим как става. Куцо. Кой? Има още да учиш. Да. Винаги има. Това е японците го правят с такова. Колко аз ще те науча? Няма проблем. Това е японски изкуство. Тя не обича за самураите. Вместо с самурай ще правиш карвинги. Стига. По-добре ли ще те? Да. По-добре да ги ям. Ще ги дадеш по. Айде. Чак. После пак ще видим. Така толкова близо. Се види това да е правиш. Го режем. Режем Да е всеки. такова. Ето го. Ще го режем. Гамбата такова. Ще го върнем. Ще го изкараме. Виж. Какво го изкараме. Ето това ще го таковаме. Тук. По-натам. Да се видим готвено. Е така го блъскаме. Джинк. Оп. Това е първо. Сега ще Така. видиш на къде отива нататък. Айде. Виж тук е става. Виждаш. Става готино. Виж. Като него и ти колбата един. Ще го правим.